живееш, да измислуваш приказни, да живееш по свет са празни филмови. Луксус и пари знаеш, баща ми фали на това, що тато го заработил не се важи. Дай ми гуми, аз не съм лошера, поношение не капва на тера. Филмови стари за мали се деца, не верувам, нито са яхти и пари, Rolex, Ferrari, ти не ме добиваш. Не съм била коя, съм твоя единствена. Твоя единствена. Сака игра или не? А? Айде играй, Сака. Полека писара. Това не е на прощание прави. Да. Леле, на детство.